Продължаваме решаването на задачи от основни построения с задача 14. Да се построи окръжност с даден радиус, вписана в даден ъгъл. Имаме ъгъл алфа и радиус на окръжността DE. Издигаме перпендикуляр в точка B към AB. Център B и радиус DE построяваме окръжност. Тя пресича перпендикуляра към B в точки G и P1. Построяваме ъглоповящен ъгъл ABC. През точка G спускаме права успоредно на отсечка BA. Току-що построената права пресича ъглоповящата точка H. С център H и радиус DE построяваме окръжност. Тя се допира до ъгъла в две точки. Това е търсеното от нас решение на задачата.